Обичаш ли Варна? Това чувство обичам не е за възрастни хора, то е за млади хора като вас. Но съм се гордел винаги с Варна. Във Варна съм посрещал чужденци от най-висок ранг. Министри, хора от КГБ, от ЦРУ. Никой никога при никой обстоятелство не ме е карал да се чувствам потиснат, че съм от Варна, че живея във Варна. Никой никога не ме е карал да не се гордея, че съм варнали. Искаш ли да промениш нещо в града? През 1989 година Варна имаше 91 предприятия. Сега няма и 9. Има само няколко професии, които могат да упражняват младите хора. Това са професията на готвач, професията на сервитьор, професията на пазач и няколко други такива. Бих искал младите хора, това, което е дала природата на Варна и нейната красота, младите хора да го допълнат с дразновение. Варна да не стане градът на моловете и билите, а град на младежта, където младите хора могат да работят, могат да спортуват, могат да създават. Ще гласуваш ли? Това за гласуването трябва сериозно да си го обмисля, защото давам гласа си за човек, в който имам доверие. Сега още размишлявам по този въпрос. Но ще дадеш гласа си. Не мога с 100% сигурност да потвърда, защото трябва да дам гласа си за човек, който Варна има нужда от него и той има нужда от Варна. Мерси.